Здравейте и добре дошли в още едно клипче в YouTube. Днес ще разглеждаме на другите къщите в Adopt Me 5 животни. Така. Първо ще разгледаме най-близката, което е на четка. Не знам. Много е бяло. Това дават пари. Та не знам за какво е тук на стена. Малко е странно, обаче добре. Така. Следващата къща е това. Е тази ли? Добре, нека я видим. Малко е голяма. Тъй, че... много добра стая. С много добра туалетна. Тук това е доста добре. Сure. Супер. Има такова като офисче. После че на втория етаж. Има и басейн. Маса. Не, тук е. Чеки за малко ще да навиждат, обаче бягаме. Добре, горе-долу видяхме тая къща. Тая няма да влизаме. Те продължаваме с ето тая. Той е заключена. Нищо. Така не е заключена. Нека влезем. Най-ниска партия. Даже да е тук не ме интересува много. Сега изглежда. Видяхте ли я добре? Дано да сте я видяли. Ако не, не знам. Стига да не искам. Тъй като малко изглежда странно, обаче все пак. И може би ще строим къща. Ето тая къща е така. Няма да влизаме там, защото там е меченцето. Ма чакай, тя къща наистина е много яка. Доста растения. Моля. Не, сега ако тя дойде да види кой тук. Да. Супер. Така. Видяхме тая къща добре. И време за ето тая. Изглежда превъзходна. Нека почнем тук. Има едно гълце. Не е нещо лошо. Гардеробче. И не знам какво е това. Да смиеш. Добре. Не изглежда сега. Лампа, картинка. Тая картинка много яка. Нека видим тук. Офисче. Това е... как се казваше? Как се казваше? Тук е. Тук е, обаче аз все пак ще разглеждам. Защото въобще не ме интересува. Тук е... Хола, някаква картинка има тук. Кухня, бухон, такова, бухол. Тук не знам кой има. Баня. Легалце. И още едно много добре. Излизам. Направо излизам много зле. Аз съм влязал почти всяка една къща. Така, тая къща виждам сега. Бяла. Добре, пари тук можеш да вземеш. Кухня, защо е бяла? Добре, както ще е. Легалце, три легалца са най-такова. Не искам и туалетът това е като за... Че да взема животно, да го кажа. Това е това тъпо нещо, да го кажа.
предишния сами. Не е лоша къщата, обаче не е яка, защото бял само и тук пак може да вземем пари. Може още да не е готова къщата. Не знам. Откаме една розова за тия двете. И аз искам да вляза се пак, защото не знам каква е тая. О! В какво вляза, бе? О, мага! Ти беше ли грешно решение? Какво направих? Вай! What? Не. И тук се влиза. Има за... чакай, в какво паднах? Някой тук празно без нищо, само светлини. Тук пак нищо, но е пак красиво. Чакай малко, какво бях? Тая изляза в играта. Обаче беше много якото и маля в какво се съзрях. Франци, не знам каква е тая. Много затрудна къща. От сега казвам. Иначе да видим как е наистина. Кухня с много красива лампа на пингвин. Такова закачалка с огледало. За пари такова. Netflix на телевизора за гледа. Тук леглото и доста яка къща. И офисче и туалетна. Добре, често казано, не е зле. Добре, наистина добре. Така. Няма да сигурно да разгледам всяка една къща, обаче ще гледаме повечето. Влизаме в стая късмет. Се предлагам на мен. Тема е радио. Как хората правят толкова яка къща? Разбирам да си яка къща, но гледай го правят тук. Направо съм шокирана. Стаичка с масичка, която е всичко. Нямам се, че спре. Просто трябва да намеря най-хубавата къща, защото минах през две празни, буквално. Така че... им челче, телевизор, далече, много далечен, честно казано. Масичка, много са празни стаите тук. За тия двете. Да сега. Тук това за пари. Такова много яко дърво. Много мини пияно. Ош. Ето тази жена е така. Иначе тук има животните. Не го чеш мали къмпини, тя е в къщата си. О, не. Тъмно да излезе скоро. Иначе нека да гледам тази стая повече тогава. Не, много е празно тук, въобще не е яко. Има 200-3 столчета, които са разбъркани. Знаеш какво просто ме интересува? За животни, тук там пак са животни някакви. Много е огромен басейн. Ото не са много. Тук е зад кот си там. Те са гей, такова, тук насегане. Дрехи. И тя заключи къщата си, като видя, че аз бях вътре. Супер. Иначе видях малко от нейната къща, това не е лошо. Извинявам се, къща страшно. Тя беше празен буквално почти. Нямаше нищо ново в нея. Има нова къща тук. Тая видяхме. Тя беше много с Netflix и такова. Много затрупаното, което беше.
Добре, не може да вляза, защото имаше човек вътре. Това е просто топена коца, като стане. Аз почти никаква къщо не гледам в момента. Сега просто няма. Те, правим са на някакви вътре. Само един съм, да няма никой вътре. О, няма. Добре. Малко е коледно украсено. Ама нищо. Тук имаме фитилче с много висока маса и телевизорче. Не искам да пази. Така. Тук за пари, масичка, хладилник. Не, хладилник така. Ами не, обаче сега съм заключила. О, не трябва да влиза тук. Чакайте, имам идея. Добре, това не стана. Може би това. Трябва да изляза от къща и пак ще вляза спокойно. Малко колена къща, но нищо. Дей, как се качвам горе, просто бях заклещена. Запали маса, нещо като хладилник, обаче е много разтърпален. За животни место. Тук има заспане, обаче аз се чудя къде е туалетната на тези хора. Те имат ли туалетна? Тук има още стаи ли бе? О, много съм зле. Това вече е хладилник. Добре. Ето туалетната. Това е какво търсим. Но защо е колено украсена? Много тъп. Добре. Тъй като видяхме. Маля, не ми интересува. Гледайте, кой има така е. И нека да почнем да гледаме. Стени. Още на стени. Така, както виждате. Просто бързо минавам през всичко. Тук нещо. Това. Мали, тая е много огромна къща. Добре. Добре, малко се бъркахме. Иначе това ще бъде за това клипче. Ще направя друго утре или някой друг ден. И чао!